около 20-30% от хотелите по Южното Черноморие отварят за майските празници, показват разчетите на Бургаската туристическа камара. Има ли интерес към почивката на море по Гергьовден и при какви цени започва сезонът? Лора Стамат изключваме сега от Ахелой. Здравей, Лора! Здравей, жени! След две нетипични години на пандемия и в условията на война и засилен бежански поток, браншът по Черноморието бавно се опитва да се върне към нормалната си дейност. В този хотел е имало туристи и за Велик ден. Има ли записвания и за майските празници и по-голям интерес от българи или чужденци има, ще ни каже Красимир Гочев. Здравейте! Добро утро! Има, да, още от Велик ден сме отворили хотела, радвахме се на много добра заетост, 100% почти бяхме заети, предимно български и румънски туристи. Всички странаха доволни, надявам се да се върнат отново и че спечелихме отново доверието на българския турист да го върнем по нашото Черноморие. Каква почивка търсят туристите? В момента все още не става за плаж. До вчера беше слънчево, туристите си бяха по шезлонгите и на плажа се пекат и по-смелите и влизаха дори в морето, но дни като този имаме голям, топъл, комфортен спа-център, където гостите на спокойствие релаксират и ползват нашите процедури, които предлагаме на место. И храни, напитки, хората са дошли да си починат, да си прекарат времето в релакс. При тези по-високи цени на тока на хранителните продукти, по-скъпа ли ще е почивката? Не, нашите цени са непроменени. Взели сме мерки за устойчивост и зелена енергия. Инсталирали сме фотоволтаици на покрива на хотела. Това намаля нашите сметки за електричество. Храни и напитки е въпрос на договаряне, така че няма да се отрази на туристи като крайна цена. Вашата кратка прогноза за сезона? Добър. Ние имаме 20% ръст прямо миналата година на записванията. Към момента резервации добро темпо върват. И към момента сме заети около 40-45% заетост имаме в този момент в хотела. Благодаря ви. Този хотел е все пак по-висока категория. Как е в по-масовите хотели? Ще има ли туристи за Гергьовден? Какво показват проучванията на камерата? Добро утро на всички зрители на BTV. Да, ще има туристи и за майските празници. Както каза колегата, можем да характеризираме сезона с едно добро начало. Българите преоткриха българското Черноморие през последните две години. Също така наблюдаваме засилен индивидуален туризъм от страна на полски и на румънски пазар. Така че можем да кажем, че стартираме добре и в средния клас категория хотели. Накратко, и България, и Гърция в последния момент обявиха, че падат COVID мерките от 1 май. На къде ще тръгнат българите сега? Към родното или към гръцкото море? Надяваме се да изберат българското Черноморие, защото последните две години видяха, че е хубаво на българското Черноморие и ги призоваваме това да се случи. Благодаря. Да не забравяме, че Гергьовден е празник и на Поморие традиционно. Българите обичат да идват на този празник насам. Благодаря ти, Лори. Ами да пожелаем успешен летен сезон на всички наши хотелиери по Черноморието.